investing talaga tayo. Браво! Това е лявата направо жили, бе, човек. Ай, готов е. Браво! Бати! На всички клубове, които имат жени и девойки.
да се доясня главната съдийска маса на гръбника, който се е ползвал в срещата. Айде, Диво! Okay, минавай. Thank you.
Добре. 3 лици опори. Саша, това не са лици опори. Колко ти я събличаш, па се лъзга. На зимата няма се лъзгат ръцете. Е, Ники да ги е направил 100 пъти преди вас. Абе, какво се го задържа? Аре, мече, какво се е излегнал? Ви, кам ги броята на то, Сашата? Как? Ми ти правиш зъпчин. Саша, колко направи? 130. Браво. И ти, мече, само се газуриш, то не мога направиш. Бле, какви си тия дупин, какво? Та, ма, не тя ми ни отда. О, мече, това мой си. Като се надупи, аз... Саша, още 20. Мечка, тази резни идея, аз как ще ги направиш на един път? Това легни от този път.